Навлизаме в последната част на предаването и знаете много добре, тук в последните няколко минути си говорим в коренно различна посока от темите, които разискваме в рубриката ни актуално между 8 и 9 часа. През следващите минути ще стане въпрос за хаос музиката. Това е един съвременен жанр в музиката. Може би един от младите. През последните 20 години навлезе той в масово по света, разбира се, но много бързо еволюира по начин, по който се харесва на все повече и повече, особено по-млади хора. И тук в България, уважаеми зрители, има с какво да се похвали. Ще ви запознаем с диджей Стан Колев. Това е един от най-титулуваните музикални диджеи и продуценти в Съединените щати. Това е българин, който имигрира през далечната 1991 година и се доказва като един от водещите в този стил музика. Хубавото е, както ви казах, че можем да съчетаем този път хаос музиката с българския фолклор, което прави стила още по-атрактивен и харесван не само от българи, но и от чужденци. Все пак повече подробности, както за хаос музиката, така и за тази комбинация ще научим от следващият материал, с който ви запознаваме, и с диджей Стан Колев и певицата Поли Хубавенска. Стан Колев е най-успешният български диджей и продуцент на световната музикална сцена. Трудно е да опишеш с няколко думи колко всъщност е постигнал Стан през всичките тези години. Още в зората на демокрацията в България през далечната 1991 година той се установява в Майами, едно от най-подходящите места в света, за да се докоснеш до хаос културата. Стъпка по стъпка Стан успява да изкачи върховете и да се докаже като един от най-харесваните и успешни диджеи. Признате и от най-големите съвременни имена в хаоса – Ернан Катанио, Армин Ван Бюрен, Роджер Санчес, Пол Окенфолд и други. Днес диджеят се е отдал в по-голяма степен на продуцентството, както и на своето семейство, но е радващо, че намира време за своите фенове и в България. Поводът за това идване до България беше, че имам 3 участия в България, едно участие в Украйна и в същото време в Украйна с моя партньор Матен Каспи имаме да правим ремикс за Ultra Records лейбъл и в същото време 100-тен релиз на моя лейбъл Outer Limits. И да видя майка ми, баща ми и приятели. Най-добрите ми приятели са тук. Не са много изобщо, много са малко даже. В света на хаос музиката е изключително важно да успееш да наложиш собствен стил, който да е разпознаваем от феновете по света. Тук Стан Колев залага на нещо непознато до този момент. Това стана 99-та година, мисля, че 98-99, когато започнах за първи път да занимавам с продуциране на музика. Имах едни стари дискове от Балкантон още с народни вокали, народни песни. И имаше някои от тях, които бяха само акапела вокали. И като си правих музика един ден и слушах в същото време този диск и съвпадна много и уникално се получи. Аз викам, трябва да се сложи това върху музиката и така започнах началото. Взимах от такива Балкантон стари от комунистическите години още и ги наслагвах върху мои песни, но е много трудно да стане това, защото те са много такива, вокалите българските са много едни такива, как ска... Те първо са в някакви странни. Тоналните са много странни, да, и много сложно да се синхронизира с хаос музика, но след това почна да търся певици. Като направя музиката, те отгоре пеят, така много по-лесно. Ти ли си първият човек, първият диджей, който прави подобен проект, тъй като много твои колеги си са правили подобен тип музика? Аз преди аз това да го направя не съм чувал, освен на Deep Forest, което не беше хаос музика, то беше лаунж. Те използваха български вокали, но в хаос музиката мисля, че аз съм първия да използва български вокали. През 2010 година съдбата успява да събере на сцената Стан Колев и младата народна певица Поли Хубавенска. Съчетанието на български фолклор и хаус бит вече е набрало скорост и независимо от националността, тази комбинация кара феновете буквално да настръхнат, както казва самия Стан Колев. Любопитно в случая е как Стан и Поли реализират своя пръв проект. Първата среща беше миналото лято. Аз страшно много се радвам, че успяхме да кореспондираме първо чрез социална мрежа, след това на живо. Той на драго сърце прие да работим заедно с няколко съвместни проекта.
И беше тук даже в голяма близост в военния клуб. На финала на неговото турне. Той всъщност за това и дойде миналата година. И тогава се видяхме за първ път. Чия беше инициатива? Моя. Тя се свърза с мен Да. във Фейсбук и прати песни нейни. Аз много ги харесах. И аз винаги търся млади изпълнители и така стана. Направя, аз като бях тук в същото време, миналата година ходих до Украйна и с Матън Каспи направихме тази песен за един ден и после като се върнахме, направихме вокалите и така. В България със сигурност тази музика се приема изключително добре, защото ние познаваме народния фолклор. Но други, които са така доста далеч от нашата народна музика, как приемат подобно? Навсякъде се приемат по един и същи начин, според мен. В България, разбира се, е много повече, отколкото да кажем в Испания или в Саут Америка, където и да било, но хората като чуят тия вокалите, те не знаят какви са, но много им допадат. Те после ме питат, каква е тази музика, нещо уникално е. Една музика според мен е хубава, като те кара да настръхнеш. Няма значение каква е. Нещо да има в нея, да не е само дум-дум. Примерно Матън Каспи, като му казах, че искаме да сложа български вокали, той като чу вика, разбира се, много ясно. Аз така съм известен, въобще така съм си направил, с използване на български вокали. Но аз не използвам само български, аз използвам етно, индийски, арабски. Има нещо уникално в цялата тая етно ситуация, но българските вокали според мен са най-фрапиращи. Отзивите от песента са повече от положителни. Онази вечер на неговото участие съвсем вече осезаемо, хората го знаят, радват се. Много ми беше приятно. Всичко до тук звучи като приказка, но за целият този успех стои хиляди часове работа над компютъра, много желание, талант и разбира се късмет. Трудно се пробива, няма значение какъв си. Българин, американец, англичанин. Пробива се много трудно, с много работа. Или сега в момента, като гледам, с много пари. Няма значение, колко си добър, ако имаш много пари, мога да пробиеш много лесно, но... Рекламата, това ли имаш? Имам предвид реклама, как се казва това, пиар, да. Такива работи. И в същото време, ако имаш много пари, имаш възможност тия работи да ги правиш. Има много талантливи млади диджеи, музиканти, които не са на това ниво, защото нямат пари. Така че не значи, че като си номер едно си много добър. Или като не си никой, не си добър. Оли сега, след като опита вече подобен проект, би ли вървяла и в тази посока, успоредно, разбира се, с твоето професионално народно? Разбира се, аз смятам, че народната музика трябва по някакъв начин да се модернизира, защото автентичен фолклор, нали, то си има и сцена, има си определени места, където може да се представи, но не навсякъде. И за да може повече млади хора да слушат български фолклор, това е един чудесен начин да се смеси с различни стилове, с хаус музика, с някакви други. Има много възможности. Харесва ли се мантра? На този въпрос може да отговори Поли Хубавенска. Хората знаеха текстовете, пеят, разбират какво се пее в вокалите, които съм изпяла към песента. Аз, например, в същото, каквото правя, аз съм продуцент на мои работи, в същото време ходя по гигове като диджей, но същото, което правя, аз продуцирам музика за други артисти също, които, например, не могат да си го направят те и те ми плащат да им продуцирам музиката. Или да им помагам да си я продуцират. И в същото време Поли участва в един такъв проект, който е албума на Мат Дери, известен английски диджей, на който му продуцирах албума преди 2-3 месеца, който още не е излязъл, но ще излезе на Armada Music, мисля, че след около месец или два. Всъщност пак онази вечер на самото парти. Пак с нея започнах, да.
И Поли е на нова песен сега. Хаос музиката е един сравнително от по-младите музикални жанрове. Вижте как Стан Колев вижда развитието на електронната музика през годините. Аз започнах се занимавам от 96-та година с хаос музика. Тогава нямаше различен тип хаос музика, всичко беше едно име, хаос музика. Нямаше прогресив хаос, нямаше техно, тех хаос, беше хаос музика и беше типична хаос музика, джази. Един вид беше хаос музика, си беше хаос музика. И след това започнаха да излизат тези отделни прогресив или тек хаус. И те са такива, които, как да ти кажа, стоят малко време, след това нещо друго излиза, не се задържат. И аз, по принцип, моята музика, която правя, от началото си правя една съща музика. Не се сменям, не хода да правя електро или минимал, както много други продуценти гледат да стоят в което е в момента на мода. И аз вкарам някакви елементи, да кажем, от електро или от минимал, но си държа моето и мисля, че според това, това те определя като артист, прави собствен саунд и хората те познават. В България по традиция нещата винаги се развиват по малко по-различен начин. Смело можем да се похвалим обаче, че на фона на кризата през последните няколко години развитието на хаос културата у нас бележи подем. При това значителен. Да, усеща се този прогрес. Даже от отдавна тук става в България с каране на големи диджеи. Но аз забелязвам, че последните 2-3 години, както почнах да идвам по-често, хората все повече имат по-голям интерес към тази музика, като аз правя с вокали български. Всека година все повече по-голям интерес има, не знам, така усещам аз. Има така една вълна от хора, които главно се интересуват от тази музика. И те не са малко. За да получите пълна представа за на пръв поглед доста атрактивната и успешна професия на професионален диджей, трябва да надникнем в кухнята. Какво всъщност коства този успех? От една страна е забавно, обаче от друга страна е много уморително и трудно. Защото, например, ако имаш да кажем 4 участия на месец, или както много повече диджи имат повече, и те са по различни континенти, в едно, как се казва, в един момент, даден момент, то ти писва. Ти не мога всека нощ енергията ти свършва, разбираш. И не знам даже много диджеи, които им гледам скеджула, дето свират, да кажем, 5 пъти седмицата, как го правят, не знам. Те го правят така за парите. Аз не искам да го правя това, аз го правя с удоволствие. Даже тук имаше 2 дена подред и съм уморен. Сега добре, че има няколко дена почивка. От друга страна, в същото време, ти ако си диджей и си продуцент, ти нямаш почти време за нищо друго. Защото отнема бая време да продуцираш, не е лесно. Така че успяваш да ги съвместиш тези две дейности? Аз, по принцип, аз нямам много участие напоследък. Не, че не искам да нямам, просто нямам. Не е лесно да се намира участие с тия икономически кризи. Хората само канят, да кажем, много известни диджеи, от които могат да съберат хора, да правят пари. Тия по-нормалните като мене. Няма много участие, но това за мен е окей, защото аз съм вече на 41 години и не търся да го правя това много дълго време. И се съсредоточавам на продуциране. Както моя музика, така продуцирам за други хора. И също време се опитвам да влеза в киноиндустрията, телевизия и така нататък. Трудно става, лека по лека. Опитвам от всякъде и нещо като си го сложиш в главата, ще стане рано или късно, ако си упорит. И това е следващата ми стъпка. Продуциране музика за филми, телевизия и така нататък. Стан Колев е сред елита. Спор няма. Какво обаче знае елита за България? Също любопитни факти, които диджеят сподели накратко с нас. Като им казват, те знаят, че съм в България и сега ми казаха, че отивам до България, вики, там много яки гаджета има, много яки гаджета има. За гаджета им само главата, да. Викам, аз няма да имам много време за гаджета, ще видим. Всеки си мисли, диджеите само с гаджета се занимават. Не е верно това. Ти от хотела отиваш в клуба отиваш свириш, след това си лягаш. Гаджета няма много, но така. Остава на Стан Колев и Поли да отговорят на един от най-важните и любими журналистически въпроси. Какви са вашите бъдещи творчески планове? А отговора на въпроса е повече от обнадеждаващ.
това лято ще има няколко участия с нея. Стен Колев and Friends Live из България, мисля, че август месец, септември. Да. Така че, get ready. Ще избухваме това лято пак. Смятам, че успяхме да ви убедим колко уникално е съчетанието между хаос музиката и българската народна музика. С това се разделяме за днес, уважаеми зрители. Много е хубаво, когато се разделяме с музика. Винаги това поставя усмивки на нашите лица, а това е най-важното, с което трябва да се разделим всеки един ден. Утре сме тук точно в 7. Останете здрави!